да поканим кмета на събрание за водата. С удоволствие ще отида, аз не го упреквам. За нищо не е той проблема. Не може той сам да реши проблема. Той сам не но може да го даде реши. някакви идеи, ние да го подкрепим. Да. Разбирате ли, като граждани на Шумен, той да се надигни, да покани гражданите на Шумен, като трябва пред общината, да каже аз искам така и така да направя. Хората ще се съгласят да стоят без вода, разбирате ли? Хората ще са съгласни за 24 часа да си изперат, да си наготвят, да си изчистят и да се спре водата 2 дена да я няма. Но да направят нещо, да се вижда, че са прави нещо, хората и на той са съгласни. Няма проблем, може да ме поканя, аз не съм от тия срамежливите. Мога и аз да го поканя, даже и на кафе мога, не държа в общината. Ма трябва да решат проблема, защото децата бягат. Проблема с водата на град Шумен, питейната, не е политика. Това е изключително сериозен социален проблем и той не е свързан с политиката. Не ни интересува коя политическа партия в момента управлява и коя ще управлява утре или коя е провалява оня ден. Сега трябва да се търси отговорност от тези, които нищо не направиха в предните проекти. И последно, моля ви, дами и господа политици, не яхвайте вълната на водата. Тази вълна ще удави всеки, който се мъчи да я яхне. Не се опитвайте да правите политика от един такъв голям социален проблем. Благодаря ви.